Деня започва 5 минути преди 6. Ви казваме добро утро. Аз съм Христина Христова. Благодаря ви, че се събуждате в нашата компания. Обещаваме ви първо от нас да научите важното деня. Ето някои от нещата, за които ще говорим в предаването днес. Националните външни оценявания в 4-ти и 10-ти клас да се проведат, но да не са задължителни. А в края на учебната година да има изходни тестове за всички, за да се установят дефицитите. Това предлагат училищни директори. В студиото коментар на Деян Стаматов. И мнението на родители и притеснение, че децата ще завършат годината без реални знания, умения и с психологически травми от изолацията. Време да декларираме доходите си в НАП за сроковете, отстъпките и новите моменти в данъчната кампания тази година. Гост ще ни бъде говорителя на НАП Росен Бъчваров. Много нисък дял на странични ефекти от всички ваксини срещу коронавирус обяви Европейската агенция по лекарствата. За съотношението ползи и рискове ще говорим в студиото с вирусолога професор Радостина Александрова и експертът по обществено здраве Момчил Баев. А само след няколко минути от Юлия Наева ще научим и актуалните данни за разпространението на COVID-19. С какви други новини започва днешния ден? Юлия, добро утро! Здравейте от мен! Аз ще ви издам малка част от тази информация, но ще започнем с това, че малко по-късно тази сутрин в страната ще пристигнат над 51 000 дози от ваксината на Модерна, след като вчера у нас пък дойде пратка от Pfizer. Иначе новите случаи показват, че 23% от изследваните са инфектирани с коронавирусна инфекция. Това отчита един информационен портал към денонощието. Все още на фона на данните, които съобщаваме ежедневно, не е ясно дали здравните власти ще удължат мерките, които вече са въведени и за сега важат в сила до края на месеца. Така че ще следим дали ще има и актуално решение в днешния ден. Полша ще погледнем и там, където пък вече предприеха по-строги мерки в опита си да овладеят пандемията. И не на последно място, акцента ни в емисията, Суетския канал, който вече е освободен за корабоплаване, след като близо седмица беше блокиран от големия контейнеровоз. Само ще допълня, че брифинга, който трябва да започнем около 8 часа, ще бъде предаван на живо в нашия ефир и разбира се на сайта на БНТ. Важното спорта, както обикновено, следи Иво Бързаков. Добро утро! Добро утро на нашите зрители. Какво ще има в спортните новини? Ще обърнем внимание на драмите около Кристиано Роналдо, след като Кристиано захвърли лентата в двубоя с Сърбия, захвърли капитанската лента и това донесе много критики по негов адрес. Дали ще остане капитан на Португалия? Ще разберем след минути. Иначе, Серхио Агуеро напуска официално Манчестър Сити. Той ще получи специална статуя пред Етихад, след като направи изключителни неща с Манчестър Сити. Малко след 6:30 подробностите по тези теми и температурите навън и дали днес ще вали. Това ще разберем от Владимир Ковачев. Добро утро! Добро утро! За сега над нулата тази сутрин. След обяд ще продължи застудяването от захлаждането от вчера и ще са около градус по-ниски през деня. Ще има валежи, да, действително, в източна България, включително и по Черноморието, където и температурите ще останат малко по-ниски. Ще разберем и подробности малко по-късно. Така започва деня днес. Може да бъдете с нас и онлайн и като гласувате в анкетата ни в Facebook страницата на деня започва. Редакторът Габриела Гаврилова очаква вашите гласове и коментари на въпроса на деня. Успешно ли е онлайн обучението заради пандемията? Останете с нас в следващите 3 часа. Има защо. Денят започва във вторник. Безопасността на ваксините и проучванията за страничните ефекти. Какво показва анализът на Европейската агенция по лекарствата? Учебната година в пандемията. Между мотивацията на учениците, възможностите на родителите и комуникацията с учителите. Какви доходи са включени за първи път в данъчните декларации и каква отстъпка ползват подалите онлайн формуляри до 31 март? Вълна от реакции след репортаж на БНТ за проблемите на жена с увреждания. Кой и как ще й помогне? Бетонираха крайпътни дървета край част от новострояща се пътна отсечка близо до магистрала Хемус в област Търговище. Как ще бъде отстранен бетонът на живо?
Първо ще погледнем към нашата анкета днес и след това ще направим и традиционното обзор на темите по света и у нас. Във Facebook страницата ни Деня започва. Днес ви питаме, успешно ли е онлайн обучението заради пандемията? Знаете как да гласувате с да и не, и само 5 минути след публикацията вече имаме първия коментар. И виждаме първите гласове. Милен Милчев смята, че няма как да е ефективно за деца от първи до четвърти клас, но за големите ученици и студенти зависи от самото дете, който се учи, дали онлайн или не, все си учи и обратно. А с тази криза се забелязва и важна и отговорната работа на учителите. Още от вашите мнения ще прочетем и малко по-късно, когато с Юлия Наева ще погледнем и към социалните мрежи. А сега към ситуацията с COVID-19, чухте вече актуалните данни и едно обобщение от вчера. Слаб е интересът за вакциниране срещу COVID, въпреки че в някои от големите болници зелените коридори продължават да работят и днес, включително и за желаящи без записан час. Премиерът нарече фалшива новина твърденията за въвеждане на извънредно положение и нови ограничения. От Националния щаб обясниха, че темпът на нарастване на заразата е значително намален. Въпреки това, във ВМА и Пирогов се разкриват още COVID-легла. Лекарите отчитат, че все повече пациенти се нуждаят от кислородна терапия и това е увеличило обичайната консумация на кислород 4 пъти. Пред Пирогов опашката за тестове за COVID беше по-голяма от тази за доза ваксина. Имаше 4 души от Истанбул, които дошли у нас, за да се имунизират. Могат и там да се вакцинират, да, но предпочитат тук. Аз съм се вакцинирала. Сега вакцинираме и майките. Работата ми е свързана с пътуване и най-вероятно се наложи да ми правят тестове. Аз не искам. С сертификата мисля, че по-лесно ще бъде. През април се очаква у нас да пристигнат около 700 000 дози ваксини срещу COVID-19. Мисля, че може да натиснете здраво по вакцинационната програма. Това са много ваксини и трябва максимално бързо да се поставят. Защото виждате, фалшивите новини върват в тази посок. Ще има извънредно положение, след изборите ще затваря страната и такава нататък на 100% фалшиви. Все още не е ясно дали по-строгите мерки, въведени до 31 март, ще бъдат удължени. Въпреки, че все още има нарастване, то темпа е значително намален и според мен тази или другата седмица ще достигнем върха на заболеваемостта. Въпреки, че в болница с коронавирус са близо 10 000, а в интензивните отделения почти 800 души, няма отказан прием в лечебно заведение, каза Кунчев. И ако удържим на тези стойности, това все пак ще е добре, няма да има някаква извънредна вълна, която да постави на колене системата. Пирогов и ВМА преобразуват още клиники в COVID-отделения. За да може да поемем всички случаи, които идват. Същевременно сме подготвили всичките ни реанимации, ако се наложи да се разкрие допълнително реанимационни легла, защото към днешна дата имаме 51 пациенти, които са на апаратна вентилация в Пирогов. В болниците се лекуват повече заразени с коронавирус от предишния пик. Наблюдаваме на национално ниво и изключително много млади хора, които боледуват от заболяването и то сравнително тежко. Те много късно търсят болнична помощ. Болните, които се приемат, всичките са за кислородотерапия. Те не могат да бъдат без кислородна поддръжка. Над 8 тона на денонощие харчаме като консумация на кислород, което е 4 пъти повече от нормалното. В Сливенската областна болница са доставени допълнителни кислородни апарати. Свободните легла са 9 от общо 150. В COVID-отделенията помагат директорът на болницата и специализанти. Надявам се, че няма да стигнем до по-нататъчното разкриване на отделения, защото вече болницата така е структурирана, означава, че трябва да закриваме родилни или хирургични легла, а това вече става много тежко. Ако се наложи разкриване на още легла, хирурзи и ортопеди ще трябва да влязат в COVID-зоната на Сливенската болница. До края на седмицата в страната се очаква доставка на допълнителни количества ремдесивир, а до месец май са осигурени и средства за медицина на първа линия, каза премиерът. Националното външно оценяване в четвърти клас да бъде отменено, а 1 и 2 април да бъде част от пролетната ваканция на учениците. Това предлагат от Синдикат образование към КТ Подкрепа. Сред мотивите на синдиката за това предложение са безопасността на учениците и учителите, както и по-спокойната подготовка за изборния процес на секциите, които са в училищата. От синдиката апелират, ако не се вземат генерално решение от Образователното министерство, кметовете на общините сами да направят тази стъпка в интерес на учениците и учителите.
Първият мотив е за безопасност на учениците и учителите. Всъщност, след като така здравните органи са преценили, че училището е много опасна среда, добре би било да защитим ученици и учители с поне тия още 2 дена. Всъщност, след това ще се насложат още 10 дена ваканция и безспорно, ако има така някакви центрове на зараза в образователните институции, те ще бъдат вече минимизирани и така училището ще продължи да бъде безопасна среда, каквато си е и от началото на годината. Медицинският надзор извършва проверка заради смъртта на 36-годишната художничка от Бургас Лора Янева. Тя почина в бургаската болница дни след като роди по спешност заради осложнени от COVID-19. Близки на родилката твърдят, че първоначално на Лора е отказан прием в болницата. Лора Янева се почувствала отпаднала на 14 март. На следващия ден си направила тест за COVID-19, който се оказал положителен. 2 дни по-късно решила да потърси помощ в болницата, тъй като била бременна в 6-тият месец и се притеснила за бебето. Един ден минава, на втория ден отива в спешното за прием. Стои 3 часа там, никой не я приема и я връщат вкъщи поради липса на легла. 2 дни след това я приемат вече в болницата на 19. Въобще това не е, че 10 дни е стояла в къщи. От УМБАЛ Бургас отказаха да говорят пред камера, но в изпратено становище твърдят, че на Лора Янева не е отказано лечение. Според лечебното заведение, още при първото си посещение тя е прегледана от дежурният лекар в триажа, а след това е консултирана с акушер-гинеколог. Мнението на медиците било, че трябва да остане в болницата, но 36-годишната жена отказала. Имало и документ за това. 2 дни по-късно е приета в тежко състояние. Наложило се да роди по спешност. По случая е назначена вътрешна проверка в болницата. Бебето на Лора е в стабилно състояние. Ще остане в отделението по неонатология, докато стигне нужните килограми, за да бъде изписано. А културната общност в Бургас тъгува за лъчезарната художничка, автор на няколко самостоятелни изложби. Лора Янева се включва и в доброволческите екипи по време на втората вълна на заразата. Успява и сама да преобрази няколко лодки в центъра на Бургас. Най-лъчезарното лице на нашата гилдия и спомените се връщат като на лента, но Господ така е решил. Стискаме палци на всички близки. В памет на Лора колегите й подготвят изложба. 8-годишно момче се бори за живота си, след като е било блъснато от кола в Петрич. Детето е карало колело, когато е ударено от 22-годишен шофьор на лек автомобил. Шофьорът е задържан, а момчето е настанено за лечение в Пирогов с мозъчна травма в тежко състояние. Инцидентът, при който 8-годишното дете е пострадало тежко, е станал на улицата пред дома на момченцето. В събота при вечер той излязло да кара велосипед. Минути по-късно било блъснато от автомобил. Детето си беше на тротуаро. Ние си бехме на двор и излезна с колело. Червено колело. Там дигна го нагоре, прам на земята. Ние дордек излизаме, пади на детето. Он остава детето, бега. Сетне на момченце от нашите и фанаха го. Да не бега, ударихме го 2 шамара, да не бега. Он чека там да се свести детето да го карат от болница. Я комшите го кара от болница даже. На шофьора на автомобила веднага след инцидента са направени проби за употреба на алкохол и наркотици, които са отрицателни. 22-годишният мъж е задържан, а прокуратурата е започнала досъдебно производство във връзка с пътно-транспортното происшествие. И това дете не е некой наркоман, не е некой пиянден, не е много момче, много младо момче. Според местни жители, за да се избегнат нови инциденти и да няма повече пострадали деца или възрастни, трябва да се вземат спешни мерки, които да доведат до ограничаване на скоростта на превозните средства, които преминават през квартала. Не обвиняваме никой, но ако забелязвате, тук нямаме поставени знаци, т.е. има, но да се направи, да се е тук, вижте, има такава пътека, но ако има и знак допълнително, иначе да каже с две думи, че никой не спазва тук. Шофьорите специално, къде карат тиражите, специално към тиражите, минават с по 60-70-80 км в час. Така че да внимават шофьорите, да обърнат малко внимание. Да има някои си карат бързо, някои карат бавно. Шарен свят.
Улицата, където е станал инцидента с велосипедиста, в момента се ремонтира. Жителите на квартала очакват след реконструкцията да бъдат поставени ограничители на скоростта, както и повече предупредителни знаци. Соченият за лидер на групата от арестувани за шпионската афера в полза на Москва у нас, Иван Илиев, наричан резидента, остава в ареста. В съдебната зала той оттегли жалбата си срещу решението на Софийския военен съд да бъде задържан под стража и апелативните съдии прекратиха производството. В края на миналата седмица съдът остава в ареста и останалите четирима задържани. Соченият за ръководител на шпионската група и наричан от прокуратурата резидент Иван Илиев влезе в съдебната зала без да крие лицето си. Не скри и очудването си от медийния интерес, но запази мълчание. Делото продължи рекордно кратко – 7 минути и 12 секунди. Пред съдебния състав адвокатката на Илиев е внесла молба, с която оттегля жалбата срещу решението на Софийския военен съд, бившия шеф на военното разузнаване, да остане в ареста. Сподели, че след като всички останали лица с задържане под стража, с мярка за неотклонение, същият каза, че не желая да се води делото пред втора инстанция. Обвиняемият се съгласи с тази молба и съда съответно прекрати производството. Въззивното производство по мярката. Според наши източници, прокуратурата е внесла нови доказателства конкретно срещу Илиев пред апелативните военни съди. Едните са били разпити на служителите от военна полиция за бягството на обвиняемия по време на задържането му. Те разказали, че Илиев ги заблудил, че ще си измие ръцете и изчезнал. Вие до сметък запознахте ли се с допълнителните доказателства, които бяха внесени и какво открихте в тях? Защото но няма да коментирам по отношение на. Илиев до момента се е възползвал от правото си да не дава обяснение пред разследващите. Прочела обаче внимателно показанията на шестия обвиняем. Той е действащ служител на военното разузнаване и е направил пълни самопризнания след като му е повдигнато обвинение и в момента е на свобода срещу парична гаранция. Именно след като се запознал с показанията, в ареста Илиев инструктирал другите задържани кой какво да говори пред съда и при разпитите, твърдят свидетели пред разследващите. Има ли привличане на още обвиняеми по това дело? Зависимост от доказателствата. Към момента не мога да дам. В хода на работата ще се прецизират обвиненията, просто материалите са много, доказателствата са много, трябва да се анализират. Според източници на Посвета и у нас, разследващите вече са събрали конкретни доказателства какви секретни документи Илиев и съпругата му са предали на служители в посолството на Руската федерация и за всеки предаден такъв документ на семейството предстои да бъдат повдигнати обвинения. Възможно е да бъдат повдигнати обвинения и на други заподозрени за участие в групата на резидента. Президентът Румен Радев подкрепи инициативата «Изпрати българска книга в Македония», като дари тетралогията на големия български писател Димитър Талев. Държавният глава се срещна с Виктор Стоянов, създател на инициативата, който беше върнат преди дни на границата от властите на Република Северна Македония с дарение от близо 1000 български книги. Силата на Европейския съюз не е само в свободата на движение на хора, стоки, услуги и капитали, а най-вече в свободата на обмен на идеи, на духовност и на култура. И затова силно се надявам, че държавното ръководство на Република Северна Македония, което така енергично демонстрира стремеж към членство в Европейския съюз, ще се ръководи от тези основополагащи за съюза принципи. Всяка книга носи огромен духовен заряд и емоции, особено когато се чете на родния език на автора, без подправяне и фалшификации. И отново към COVID-19 от различни гледни точки. Здравните власти във Франция обявиха, че броят на пациентите с COVID в спешните отделения нараснал до близо 5000. Сега те са повече, отколкото при второто затваряне в средата на ноември. Лекарите в спешните отделения в региона на Париж излязоха в пресата с тревожно послание, че скоро здравната система ще бъде пренатоварена и те ще бъдат принудени да избират на кои пациенти да отказват помощ и на кои не. Мрачното предупреждение, подписано от 41 лекари от Парижкия регион, е публикувано в журнал Le Dimanche. Здравните специалисти посочват, че ситуацията в спешните отделения не е била по-тежка дори при терористичните нападения на Ислямска държава в Париж през 2015.
Подписалите се настояват за пълно затваряне на страната на фона на отказа на президента Макрон да въведе такава мярка като миналата година. Според лекарите, по-меките ограничения, въведени този месец в столицата и други райони, няма да доведат до бързо овладяване на пандемията и интензивните отделения ще се окажат претоварени. Повече от 50% от приетите спешните отделения са под 50 години. Ще бъде изключително трудно да избираме между хора под 50, които по дефиниция са млади. Писмо до МОН друга група от 9 лекари прогнозира предстоящо връщане на пациенти. Специалистите обвиняват правителството в лицемерие, защото без да го заяви ясно, ги принуждава да решават кой да живее и кой не. Без допълнителни мерки на 22 април ще имаме 30% повече пациенти в интензивните отделения, отколкото при първата вълна. Това трябва да говори за усилията, пред които ще сме изправени. Правителството разчита на вакцинационната кампания. Повече от 7,7 милиона души във Франция вече са получили една доза. Тази седмица страната очаква да получи близо 3 милиона допълнителни дози от препарата на Pfizer. Витрините на фалирали магазини по главната Русенска улица Александровска бяха облепени с пана с символите на града. Целта е хората, които минават покрай тях, да не се чувстват потиснати и по-леко да понасят последиците от COVID-кризата. По примера на рушащата се сграда на първото застрахователно дружество в България, която преди години беше покрита с пана, и пустеещите търговски обекти вече са с нов облик. Мисля, че е добра идея, вместо да са празни и потискащи. Като поглеждаш, се страхуваш, имаш чувството, че вървиш в някакъв призрачен град. Това наистина изглежда така много, много лошо в очите на минаващите. Мисля, повече хора търсят психологическа подкрепа от колеги, от мен, за да могат да намерят нови начини да се адаптират в тази обстановка, която им тежи. Магазините с пана са собственост на областната управа, но заради пандемията са застрашени и други обекти да затворят. 10 са молбите, които сме получили предимно от затворени бизнеси. За намаляване на найема или за освобождаване. Всяка нова вълна на коронавируса води до нова лавина от фалирали магазини в Русе. Веселина Дончева, която 20 години се занимава с търговия, казва, че и затварянето на границите също оказва влияние. Няма нито клиенти, нито въобще и хора на улицата. Лошо е, че в момента, нали, като е затворено, и румънци не идват. Продавачите прогнозират, че при липсата на клиенти скоро и други магазини ще поставят табели «Дава се под наем». Нека да погледнем сега отново към нашата Facebook страница. Днес ви питаме, успешно ли е онлайн обучението заради пандемията. Тази тема ще коментираме малко по-късно в предаването. За това ни е важно и вашето мнение. Да видим гласуването до момента. В първите 20 минути повечето от вас смятат, че не е успешно онлайн обучението по начина, по който се провежда в момента. Борислав Бинев, онлайн обучението е много важно. Само по този начин нашите деца ще са предпазени от COVID-19. Атанас Атанасов смята, че не е толкова успешно. За по-малките ученици е мъчение. Михаил Тачев, колко успешно ще си проличи през следващите години, когато функционално неграмотните се увеличат? Продължавайте да ни пишете, да коментирате и гласувате. След малко отново ще погледнем към нашата анкета, а пък след това ще разберем и какво смятат и директорите, а и родителите по тази тема. Влади Ковачев отново е в студиото с подробностите за температурите днес навън и в този час. Здравей, Влади! Добро утро! Безоблачно, с температури над 0 в повечето райони тази сутрин. От минус 1 до плюс 4 градуса. Минус 1 най-ниската в Кнежа, Казанлък, Велико Търново. В Видин около 1 градус, в София около 6. А малко по-топло е по Черноморието, където в момента е и по-силен и вятъра, до около 7-8 градуса във Варна и Бургас. Максималните температури обаче днес ще са по-ниски със сравнение с вчера, между 11 и 16 градуса, в София около 13, в крайните югозападни райони ще стигнат и до около 17 градуса в Сандански. Причината за това нещо е умерен в източна България временно силен североизточен вятър. С него ще прониква по-студен въздух. Освен, че ще е по-ветровито в източна България и по Черноморието, и облачността ще се задържи по-често значителна. Там се очакват и слаби валежи от дъжд. През нощта ще завали и в централните райони от страната.
Да погледнем и може би към курортите. Все още по-така акцентираме на планинските, защото има условия за това. Абсолютно да, за феновете на белите спортове. Много ветровито ще бъде и в планините. Сега повече слънчеви часове ще има преди обяд, обаче след това и там ще се заобучава, на места ще превали и слаб сняг. А остава много висока и опасността от лавини извън обработените ски писти в курортите. Отново не рискувайте да предупредим нашите зрители. Условията са такива, че много често се сменят температурите. Виждаме, че се случат немалко инциденти, за съжаление. Абсолютно никакъв случай не подценявайте. Особено когато има нови количества навалял сняг върху старите и той се топи. И всъщност това е причината и за тези лавини. Сега поглед отново към нас в седмичната прогноза. 5 дни, т.е. в сряда температурите още малко ще се понижат, но в четвъртък, когато е първия ден от месец април, ще започне ново затопляне. Сега то ще бъде по-чувствително повишението на температурите в петък, когато на места дневните ще надхвърлят 20 градуса, може би ще бъде слънчево, но в събота облачността отново ще се увеличи, ще има места с валежи, отново са възможни и гръмотевици. Сега поглед и към малко по-далече във времето, до края на месец април предлагам аз. Ами да, аз погледнах четвъртък, тогава е 1 април, много не му вярвам на тези 13 градуса. Ще видим дали така ще се случат неща. Ще видим, всеки е... Да. Всеки се чуди в момента точно заради това. Но според дългосрочните прогнози, интересното е, че за разлика от март месец и месечната сума на валежите и средната месечна температура през април ще бъдат близки до нормата. Очакванията са най-низките да са между минус 3 и 2 градуса през предстоящия месец, най-високите между 23 и 28. Статистиката обаче сочи, че има години с типично летни температури, стойности до 30-34 градуса. Април е типичен пролетен месец, но снеговалежите не са рядко срещано явление. Не е изключено това да се случи тази година. Аз дори помня 5 април в Стара Загора сняг, така че това наистина... Няма как да не се отбележи. Да, значи в края на първото и през първите дни от второто десетдневие на април се очаква застудяване и валежи. Тогава е възможно да се случи това нещо. На места ще има и значителни валежи, между другото, през първото и второто десетдневие. В Предбалкания по високите полета на Западна България има вероятност дъждът да преминава в сняг. Това, което може да се каже със сигурност е, че продължителността на светлата част на деня през април нараства с повече от час и в края на месеца вече ще бъде 14 часа и 3 минути. Това е добрата новина, особено за онези от нас, на които деня никога не стига. Да, които особено в тази телевизия ще се намерят и такива. Да, така е. Сега, ако имаме секунда поглед към социалните мрежи, това е една снимка, заснета от един и същи ъгъл в продължение на един месец. Всъщност това са фазите и на Луната. А, очень интересно. Да, да, много интересно. Добре. Някой е имал изключителното търпение да го проследи. Наистина, за да видим от новолуние до пълнолуние. Добре. Mm-hmm. Много интересно. И къде се намира тази снимка? В Джорджия. В един и същи час, в един и същи месец. Да, виж, аз пропуснах да погледна, но да, снимката е от Джорджия. Да, поне. Хофър фотографии. Да, добре. Още нещо може да погледнем и то след малко с Юлия Найва в останалият обзор на социалните мрежи и всички сигнали, които ни подавате, за което ви благодарим. Кратко прекъсване, спортните новини. Денят започва във вторник. Безопасността на ваксините и проучванията за страничните ефекти. Какво показва анализът на Европейската агенция по лекарствата? Учебната година в пандемията. Между мотивацията на учениците, възможностите на родителите и комуникацията с учителите. Какви доходи са включени за първи път в данъчните декларации и каква отстъпка ползват подалите онлайн формуляри до 31 март? Вълна от реакции след репортаж на БНТ за проблемите на жена с увреждания. Кой и как ще й помогне? Бетонираха крайпътни дървета край част от новостроящата се пътна отсечка близо до магистрала Хемус в област Търговище. Как ще бъде отстранен бетонът на живо?
Денят започва във вторник. Безопасността на ваксините и проучванията за страничните ефекти. Какво показва анализът на Европейската агенция по лекарствата? Учебната година в пандемията. Между мотивацията на учениците, възможностите на родителите и комуникацията с учителите. Какви доходи са включени за първи път в данъчните декларации и каква отстъпка ползват подалите онлайн формуляри до 31 март? Вълна от реакции след репортаж на БНТ за проблемите на жена с увреждания. Кой и как ще й помогне? Бетонираха крайпътни дървета край част от новостроящата се пътна отсечка близо до магистрала Хемус в област Търговище. Как ще бъде отстранен бетонът на живо? Здравейте отново, уважаеми зрители. В следващите минути ще погледнем към социалните мрежи и сюжетите, които ви вълнуваха. Но първо и към нашата анкета, защото, както разбрахте, един от акцентите ни днес ще бъде образованието в пандемията и предложенията, които в момента има свързани и с предстоящите изпити, и с започването, евентуално връщането на учениците в училище от 1 април. Та затова ви питаме, успешно ли е онлайн обучението заради пандемията, да погледнем гласовете ви до момента. Каква оценка давате? 33 на 6. Красноречива. Да. Красноречива оценката. Малко и от коментарите предлагам да прочетем. Диана Трендафилова. Детето ми е в първи клас. Истинско мъчение да стои по цял ден пред компютъра. Когато разбра, че пак минават онлайн, беше много разочарована. Иска си в училище. За учене си учи, няма разлика, но това натоварване, което имат като стоят пред екрана, не се отразява добре. Госпожата им се справя страхотно, както и самите деца са много дисциплинирани. Разговор между 10 годишния ми син и мен на Ахмед Сакер. Тате, тате, имам шестица, браво синко, по какво, по български, за какво ти я писаха, за стихотворение на изуст. Я ми го кажи, еми, не го знам. Е, как има шестица, просто го прочетох, онлайн сме. А другите деца нямат и шестици. Не, защо? Ми не могат да четат гладко. Няма как. То като виц. Така е. Няма как пандемията да не се отрази. Липсват социалните контакти на децата. Факт е, че и пък други умения придобиха. Не говоря конкретно и за децата, но пък и за преподавателите. Да търсим винаги и позитивната страна, но да, и за родителите, и за децата, истинско предизвикателство в тази ситуация, в която попаднахме всички. Да, все пак и мненията в другата крайност са, че това беше начин да се спаси учебната година. И в ситуация, в която много хора наистина се притесняваха здравословно какво може да се случи, това беше но вариант. Тези пропуснати знания трябва да се наваксат. Трудно ще се наваксат. Мотивация губят учениците, казват психолози с това постоянно връщане в различна среда. Вече е скъсена доста границата между учителите и учениците, защото учителя вече не е пред дъската в класната стая, в къщи на дивана. Това също влияе психологически. Определено, да не говорим пък за населени места, които нямат дори интернет. Достъпа до този вид образование е изключително труден. Да, така е. Факт. Така че продължавайте. Продължавайте да коментирате, да гласувате. Последно ще прочетем на Деница Бонева. Мнението в образователен и в социален план е неуспешно. Загуба на знания, загуба на социални умения за общуване, загуба на личностни умения. За всеки студент пред екрана и общуването с него е пагубно. Особено за децата. А за големите ученици е деградация. Толкова. Вече психолози излязоха, да, само да допълня това с статистика, колко деца вече имат и психични проблеми, за съжаление. За съжаление. Това са последици, с които тепърво ще трябва да се справяме. И с нещо от заобикалящата ни действителност. Още сигнал, който е в секцията «Моята новина» на сайта ни bnt-news.bg. Бетонирани дървета по пътя София-Варна. Тема, която и ти, Хриси, ще продължиш по-късно в сутрешния блок. Теодор Штамбулиев, да, ще бъде на прякото ни излъчване от мястото, за да разберем защо и кога и как ще се оправят нещата. Да, но в аванс да кажем за какво сигнализира нашият зрител Станимир Станиславов. Той е заснел пътния знак точно до отклонението за машините, които строят новата магистрала. Намира се преди да започне работещата част от магистрала Хемус около Търговище, уточнява. И пише, виждате как са унищожени дърветата по най-дивия начин. Не знам коя компания строи, за да пратя и там тези ужасяващи за българската екология кадри. Допълва още
нашия зрител. Но ето снимковия материал, който е публикуван на БНТ Нюз. А пък по-късно от Теодор Стамбулиев и на място ще видим каква е ситуацията и ми е любопитно какъв ще е отговора. Защо? Да, трябва да получим такъв отговор. Едва ли е въпрос на някаква модерна технология подобно нещо да се случва, въпреки че, доколкото разбирам по предварителна информация, е обещано да бъде разчистено. И аз така разбрах. Но да видим. Дали вече щетите са нанесени? Еколози вече се изказаха, да, че пък материала не е токсичен, няма риск, ако обаче този материал остане за малко там. Да видим. Но за малко, според мен, остава, защото е обърнато внимание. Ако не беше подобен да сигнал, не знам, можем само да гадаем, разбира се, но при всички положения е нещо, което възмути. Да продължим с, да кажем, подобна тема, що се отнася до опазването на околната среда и заобщо нехайството, което коментираме доста често. Айде първо ще коментираме още по-често, защото сега с затопляне на времето парковете и градинките ще се напълнят с хора, които някои от тях оставят ето подобни неща. Ще кажат, няма кой да събира отпадъците. Малки са кошчетата. Събиращите фирми, да, не си вършат работа, кошовете са малки, също така. Винаги има оправдание. Винаги може да се намери оправдание, да. Пролетта парковете показваме, лятото плажовете. За огромно съжаление. Не знам, тук е въпрос и на съзнание. Да, виждаме, че са малко кошчетата и са малки като размер, но пък в крайна сметка, лично моята реакция, ако не мога да си я побера там отпадъка, ще го вземе някъде друго, ще го изхвърля. Няма да го оставя така. Въпрос на култура, както неведнъж сме отбелязвали. И към още един подобен сюжет, да, сюжет. От Хасково, забелязвам Хасково. Зад блок... Зад булевард Василевски, прощавайте, номер 32, това уточняват от публикацията, която виждаме. Очевидно хората нямат кофи за смет в къщи и за по-удобен начин, за да не се разкарват до контейнерите, хвърлят всичко, което им е ненужно, просто от терасата, от прозореца и виждат резултата. Аз наистина предната табела, между другото, не знам дали нашите зрители обърнаха внимание, преди да си хвърлиш отпадъците из грухти. Мисля, че и тук може да важи. Ами да, то наистина не знам как може да се живее в такава ситуация. В крайна сметка, всеки ден да виждаш това. Как, дали спазват определена хигиена, но това е един отделен въпрос. Да. Сега към Благоевград и Димитър Павлов, който пише за Европейската улица Юрий Гагарин в квартал Струмско, в която вчера едно дете е щяло да си щупи крака. Питам, трябва ли да има жертви, за да я оправим. И от снимките може да се убедите сами огромните дупки, които са зейнали по това трасе. От коментарите, които успяхме да прочетем, стана ясно, че всъщност тези дупки са доста време. С идеална форма, много странни, да, наистина. Да, много са странни. В нищото, погледнете за какво става въпрос. Много наистина интересно. Но ако не познаваш мястото и наистина, особено пък е в тъмната част на деня, няма осветление, да не говорим какво наистина може да се случи. Знаем, този човек си е казал. Най-малкото някаква такава травма може. И към следващия сюжет вече е изчистено. Дано да е задълго. В групата Забелязано в Ловеч, Марти, Зелената революция, ето и мой улов за днес. Мястото е началото на околовръстния път на квартал Червен бряг. Има още много зачистене, но удоволствие да видиш резултата, особено на фона на разцъфтяващата пролет. Добрият пример. Добрият пример. Моля ви, последвайте го и моля ви, запазете го за по-дълго време. Нека така да... Ние пък да се включим в тази кампания с подобен призив, защото наистина примерът си заслужава. Така е. И още време имаме, за да погледнем и към следващите сюжети, които видяхме в някои от публичните групи. Отново сме в Ловеч. Бори и Маринова. Аплодисменти за Зелената революция. Да, конкретното място тя пише е почиствано поне три пъти основно. Имаше и табела, но сега отново е бунище. Намира се по пътя за Горан след ЖП Прелеза. Не знам какво има в затворените чували и дали не е опасен буклук. Смятам, че за пореден път общинските служби трябва да се намесят. За нас гражданите също има работа. Отбивката е по наши сили. Преди отбивката събрах два чувала, но беше съвсем импровизирано. Въпрос на малко свободно време и за самата отбивка. Сега, ние показахме преди малко добрия пример. Очевидно хората се опитват да правят нещо и тук по въпроса, но не е достатъчно. Така че след като... Дано не е опасен отпадъка, както тя пише, но какъвто и да е.
Но искрено се надявам, след като показваме и този сигнал, да се обърне внимание, защото знаеш, че след сигнали до медиите, често се взимат определени мерки. За това го показваме. Ето го и принца. Не, всъщност принца липсва, белия кон. Любе, да къде е обърках принца? Се, защото Николай Борумов пише: скъпи дами, не чакайте, принца на бял кон избягала и оставил коня от Осмо. Това е от Благоевград също кон, така. Бе, кон. Кон, да. Ами какво странно има? Кученце, кон в градска среда. Белички при това. Много красиво може да изглежда. Извън шегата обаче е опасно. Коментирали сме това неведнъж, за съжаление, че може и за животното, и за преминаващите да бъде опасно. Следващата снимка с принца, шегувам се, няма го. Янка Йорданова в квартал Даме Груев. Да видим... Ами, тук хората би трябвало да поседнат. И децата да поиграят. Може сами да прецените дали бихте, аз лично не. Това е някаква, да кажем, навяваща спомени детска площадка, неподдържана очевидно и доста опасна. Така че с сигнал в крайна сметка нещата да се оправят, надяваме се. Пак казвам, тепърва ще имаме повод да се радваме на слънцето навън. На едни по-хубави места обаче, да се надяваме. Факт е, че има и места, които така много приятно се застрояват с детски площадки, но и други, които междублоковите пространства от много години назад не са подновявани. И още нещо от Диан Градинаров. Къде трябва да си паркирам колелото на този паркинг? За един приятел питам. Ми да, ето виж колко хубаво приветливо направено. Сега малко поставяме на въображението на хората как може да се оставя там точно колелото. Но пък има табела. Да, оказано все е. Още. Всичко както си трябва. Добре, благодаря ви, уважаеми зрители, за сигналите, които подавате към нашия екип и ние проверяваме. А защо не, предизвикваме ви с някакви хубави неща да ни здравите в следващите минути. Така че Габриела Гаврилова очаква вашите и коментари, и по нашата анкета включително. А сега към нещо друго, което вчера стана ясно. Средно по шестима безработни се борят за едно свободно работно място. Такива са данните на Агенцията по заетостта към края на февруари тази година. В кои области е най-висока безработицата и в кои сектори се търсят най-много работна ръка? Вижте. Областите Видин, Монтана и Враца отчитат най-висок ръст на безработица. Най-силна е конкуренцията в Разград и Видин, където за една позиция се състезават по 15 и по 12 безработни. А най-малък процент безработни отчитат в София град, Стара Загора и Варна. Миналата година нещата са изглеждали много по-добре. Все пак, знаете, на 2019 и двата месеца от 2020 беше период на разцвет на пазара на труда или на време, в което ние постигахме едни рекорди на заетост. Тоест, търсенето на работна сила надвишаваше предлагането. Спрямо януари и февруари миналата година, сега 20% по-малко започват работа. 17 са областите в страната, където равнището на безработица е над средното за страната. А най-търсените професии през изминалия месец са персонал, полагащ грижи за хората, строителство и транспорт, длъжности в ресторантьорството и продавачи. Готвачи, помощни готвачи, доставчици на храни. Това, въпреки че този сектор е затворен, и там има търсене. Тъй като много от тези обекти работят за доставка на храна по домовете. Сред най-търсените сектори от хората са администрация, бизнес услуги, преработваща промишленост. Сега основно така, предпочитанията и целите на търсещите работа са да оцелеят, т.е. да могат да си покрият кредитите, да могат да осигурят някакво ниво на жизнен стандарт. До момента над 255 000 безработни са започнали работа през епидемичната обстановка. Промяна началото на годината в методиката за определяне на лицата, които имат право на 1000 лева за работа в COVID-отделение, ограничава възможностите за стимулиране на немедицинския персонал. Такъв е случая, който вече ви разказахме преди няколко дни на един санитар,
Иван Карамански, за който ви разказахме, преназначен по негова молба в инфекциозната клиника на болница Свети Георги, служителя получава по-ниска сума. Пред нашата камера той постави въпроса за справедливостта при заплащането на служителите, които пренасят пациенти с COVID в COVID-отделенията. Като отива на работа на 24 март, Иван Карамански получава заповед за прекратяване на трудовия му договор. Според него причината за освобождаването му е даденото от него интервю. Имаше ли анонс към вас, съобщение, че вероятно ще ви освободят? Не, никой нито ми се обадил да ме предупреди, че ще бъда освободен. Огорчен ли сте от тази ситуация? Какво да ви кажа, огорчен съм, защото останах без работа. Аз съм семейен с три малки деца. Фактически двама ученика и другото ми ходи на градина. Трудно е на човек без работа. В отговор от болницата до БНТ заявиха обаче, че на 16 март, ден преди интервюто, е входиран доклад от прекия ръководител на Карамански с искане за прекратяване на договора му заради несправяне с задълженията. Още тогава вече е била в ход процедура по неговото освобождаване, което няма отношение към репортажа. Уточнява се, че средствата, които получават така наречените преносвачи, са допълнително плащане, отпускано от лечебното заведение с цел стимулиране на служителите. И същото е изплатено на Карамански за месец януари в размер на 425 лева за изработените като преносвач 17 дни. Надзорният съвет на касата изрично специфицира какви са категориите, а именно лицата, които отговарят за диагностика, за лечение, както медицински, така и немедицински персонал. Въведоха се по-ясни правила, като финансовия ангажимент се махна от плещите на Министерството на здравеопазването и бе взет от Национална здравноосигурителна каса. Това обаче не означава, че лицата, които са част от медицинския или немедицинския персонал и продължават да работят в отделение, било то като санитари, сестри, лекари, няма да получават своите възнаграждения. Просто се промени реда, диференциацията стана по-ясна и дефиницията за конкретните длъжности, които биват стимулирани. От ръководството на университетската болница уточняват, че по двама преносвачи на смяна подпомагат логистиката във всички звена на лечебното заведение. И те не се грижат пряко за болните. На мястото на освободения преносвач вече е назначен нов служител. Денят започва във вторник. Безопасността на ваксините и проучванията за страничните ефекти. Какво показва анализът на Европейската агенция по лекарствата? Учебната година в пандемията. Между мотивацията на учениците, възможностите на родителите и комуникацията с учителите. Какви доходи са включени за първи път в данъчните декларации и каква отстъпка ползват подалите онлайн формуляри до 31 март? Вълна от реакции след репортаж на БНТ за проблемите на жена с увреждания. Кой и как ще й помогне? Бетонираха крайпътни дървета край част от новострояща се пътна отсечка близо до магистрала Хемус в област Търговище. Как ще бъде отстранен бетонът на живо? Добро утро, уважаеми зрители, на онези от вас, които сега се присъединявате към нашата компания. Видяхте някои от темите и гостите ни в часовете до 9. Ще се радваме, ако останете в нашата компания. Ще се радваме и ако се включите в нашата анкета на Фейсбук, страницата ни Деня започва. Питаме ви, успешно ли е онлайн обучението заради пандемията? Да погледнем и гласуването до този час, а малко по-късно и по-новите коментари. 48 на 14. Повечето от вас смятат, че не е успешно онлайн обучението по начина, по който то се случи. Все пак припомняме, че беше единствената възможност изобщо да има някакъв учебен процес в момент, в който затегнаха и мерките, свързани с неразпространението на коронавируса. Мирослава Ганчева. Обучението зависи от учителите. Тези, които се справят по време на присъственото обучение, се справят и при дистанционното. Когато учителя има сърце и желание, децата го разбират. Смята тя. Мария Петкова. Всичко се прави тайно. Фитнес, кръчми и сам децата не могат да ходят тайно на училище. Колеги, дайте да видим надолу целият коментар. Толкова на Мария Петкова.
Толкова се бавиха всичките им процеси. Все едно имам линица у дома. Учителите можеха да предложат малко по-разчупено обучение, повече проекти и така или иначе са постоянно в интернет. Поне да има и малко полза от това. Николай Кочев и учители, ученици и родители не искат и не предпочитат онлайн обучението. Никой не мисли, че то може да замести редовното обучение, а доколко дали е успешно, да, предвид възможностите на всички, смятам и че ученици и родители и учители се справиха доколкото е възможно добре. Толкова от коментарите ви до момента. След малко тази тема следва и в нашето предаване с анализ в студиото на един училищен директор и на един родител. За всички предложения, които има в момента, свързани с започването на присъственото обучение и с провеждането на предстоящите изпити, така че останете с нас. В сутрешния блок на БНТ вчера ви разказахме за една жена с увреждане от Варна, която останала без доходи. Тя не получава помощ за инвалидност, не може да си намери и работа, защото е на 61 години, трудно подвижна и с заболявания. Репортажът предизвика реакция от страна на институциите. Обадиха се и хора, които искат да помогнат. Ето случая. Преди години Кета Петрова получава инсулт. Тогава медиците от ТЕЛК преценяват, че жената е с 80% инвалидност, но през годините процентът пада до 30%. А това я лишава от месечната и финансова помощ, няма и работа. 61-годишната Кета Петрова е трудно подвижна, чува тежко, засегнато е и зрението й. Жената казва, че при наличието на здрави и по-млади от нея кандидати за работа, едва ли ще има работодател, който да я наеме. Не може да се възползва и от помощните мерки на Бюрото по труда, тъй като степента й на инвалидност е под 50%. За да получи социална пенсия, Кета Петрова ще трябва да чака до 67 годишна възраст, тъй като няма достатъчно трудов стаж. Жената с тревога пита как ще преживее още 6 години без доходи. Това беше историята, която ви разказахме вчера. Реакцията сега ще обобщи Петър Дойкински. Добро утро! Добро утро! Казусът с Кета Петрова едва ли единственият подобен у нас. Ще направим и едно важно уточнение, че жената в момента живее без никакви доходи. Не е в състояние да си закупува и животоподдържащи лекарства, от които има нужда след прекарания инсулт. Не може да си закупува и храна. Изобщо е в безизходица, след като са починали родителите, така казва Кета Петрова. По темата ще разговаряме с госпожа Адриана Григорова, директор на дирекция социално подпомагане в Варна. Добро утро! Добро утро! Госпожо Григорова, кажете ни, в такъв случай, Кета Петрова, вие сте запозната с това развитие на случая. Как институциите могат да помогнат на тази жена? Госпожа Петрова е позната на дирекция социално подпомагане. Миналата година ние сме отпуснали еднократна помощ за инцидентно възникнали здравословни и комунално-битови причини в размер на 375 лева. Тази година отново ще отпуснем еднократна помощ, тъй като тя е в затруднено финансово положение. Другото, което можем да направим е, че аз разговарях с Община Варна, с колегите от дирекция социални дейности. Те поеха ангажимент от 1 април да бъде включена в обществената трапезария в район Младост, където госпожа Петрова живее. Освен това, колегите казаха, че тя е кандидатствала за еднократна помощ и в община Варна и тя ще получи такава след сесия на Общинския съвет през месец април. Свързах се и с колегите от Червения кръст. Там има социална услуга патронажна грижа. Те поеха ангажимент социален работник да посети адреса на госпожа Петрова, да й помогнат с тази социална услуга, като те също ме информираха, че миналата седмица тя е получила трайни хранителни продукти от колегите от БЧК и те също са запознати със случая. Както казахме, тя има нужда от животоподдържащи лекарства. Еднократната финансова помощ ще реши ли този проблем или може да се направи и още нещо, за да си закупят тези лекарства? Еднократната финансова помощ ще реши временно проблема. Проблемът е, че тя не може да получава месечна социална помощ, тъй като е семейна, съпругът ти получава висока пенсия и за да получава месечна социална помощ, ние, съгласно нашия закон за социално подпомагане и правилника за неговото приложение, вземаме доходите на двамата съпрузи, те са семейство. За да получава и
социална пенсия трябва да навърши 67 години. Тя в момента е на 61 години в трудоспособна възраст, но могат ли да се направят законови промени, за да се регламентират случаи като този, за да се помогне, защото жената има желание да работи, но в момента няма как да стане? Трудно ми е да говоря за законови промени в този случай. Проблемът при нея е, че тя е била с трайно намалена трудоспособност и след преосвидетелстване нейният процент е паднал, поради което е довело до този проблем, за който говорим в момента. А за да получи помощни грижи от бюрото по труда, какво трябва да стане, на какви условия трябва да отговаря пак там? Тя е човек с трайно увреждане, т.е. с увреждане в момента, може да се регистрира в дирекция бюрото по труда. Там има също програми, но те са за хора, които имат по-висок процент трайно намалена работоспособност над 70%. А защо се е стигнало до там, че нейната трудоспособност да е намалена на под 50%, в момента е 30%, доколкото знаем за заболяването ѝ? Ами, понеже телкът ти е бил с определен срок, след изтичане срока на телк, тя се е отвила на преосвидетелстване. Аз когато и погледнах документите, видях, че тя обжалвала решението на телк, но от НЕЛК са се произнесли с този процент. Така че по отношение на тези решението на телк няма какво да коментирам, тъй като не съм специалист. Добре, и последно искам да ви попитам от вашата практика. Има ли случаи, в които работодатели подават ръка на хора като госпожа Петрова? Разбира се, има много случаи от практиката. Аз познавам такива работодатели. Даже и в дирекцията, в нашата работа, такива хора, които са, имат няколко години до пенсия, имат някакво увреждане. Добре, благодаря ви за този разговор. Добре, както разбрахте, госпожа Кета Петрова ще бъде включена в патронажната програма на Българския червен кръст във Варна и ще получи храна и други социални грижи, както предстои да получи и наново еднократна финансова помощ. Благодаря ти, Петър. Това успяхме ние да направим. Благодаря и за реакцията на институциите и на хората, които решиха, че могат и искат да помогнат на тази жена, изпаднала в нужда. И още един репортаж по зрителски сигнал. Мъж от Петрич се оплака, че няколко дни е с COVID и двустранна бронхопневмония. Два пъти вика спешна помощ в дома си, но лекари отказали да го приемат в лечебно заведение в града. Вижте. Андон Манчев е с доказана COVID-инфекция от 16 март. По предписание на личния му лекар се лекувал у дома с антибиотици, но миналата сряда, на деветия ден от болестта, се почувствал доста зле и извикал спешна помощ. Викнах линейката, доктор Велева, прегледаме само с слушалката, ни скай снимка да ми направи, вика, няма ти нищо, вика, бегай си. И аз, как така викам, не се чувствам добре, отпаднал съм, нямам сила, друго, трето, въобще. Положението ми е много тежко, сериозно, разбираш. И даде ми някакъв сироп, ми там изписа и се тръгнах. На следващия ден Андон Манчев отново се почувствал много зле. Разказа, че вдигнал температура над 37 градуса и половина и пак извикал бърза помощ. Прилиха ми там някаква банка и ми преписа някакво такова там нещо и павика, бегай си вкъщи, не си за болница. Отидех да направя снимка, качи се горна рентгена и да знам и на снимката двустранна бронхопневмония. Петричката болница, никакво отношение, никакво към пациент. Вика, нямаме места, нещо. Приеха после някакви други две момчета там пред мен. Приеха тех и мен, папа върна вкъщи. Многократно търсихме доктор Жасмина Велева, която е прегледала пациента, но телефонът ти беше изключен. Свързахме се с директора на Югозападната болница. След като провери документите и снимката от извършения на пациента преглед, директорът на Югозападната болница доктор Тонев ни обясни, че неговото състояние не е налагало незабавен прием в лечебното заведение. Освен това, все повече пациенти напоследък получавали паник-атаки и се страхували да се лекуват у дома, въпреки предписанието на лекарите. А Андон Манчев е получил уверение, че ако не се подобри, в началото на тази седмица ще бъде прият в болницата в Петрич. В момента на двата адреса на Югозападната болница в Петрич и в Сандански има над 80 пациенти с COVID и само няколко свободни легла, които бързо се заемат отново. Натоварването е голямо. Допълнително сме разкрили 10 легла, като сме преструктурирали едно отделение, пренасочили сме болните и там сме осигурили възможност за приемане на болни с COVID. Но пък кадрите не стигат. По принцип.
Имаме липса, няма желаещи да вземат местата, имаме доста пенсионери, които работят, така че проблема с кадрите си е съществен. Медиците припомнят, че не всеки пациент с COVID и двустранна бронхопневмония се нуждае от болнично лечение, а за справяне с стреса и тревожността, породени от COVID-пандемията, БЧК вече осигуряват безплатна психологическа помощ. А сега към нещо, което вече анонсирахме в нашето предаване. Бетонираха край пътни дървета, край част от новостояща се пътна отсечка близо до магистрала Хемус в област Търговище. Сигнала ви показахме, той е на зрител на БНТ, който е преминавал там. Повече за проблема и може ли да бъде решен, ще научим сега от Теодор Стамбулиев. Добро утро! Добро утро! Намираме се на пътя Търговище Шумен. Зад гърба ми е един от многото виадукти на строящата се в момента автомагистрала Хемус. По-скоро продължение, което е 16 км и се очаква да бъде открито до края на тази година. Както виждате, тук около мен са машините, които благодарение на сигнала, който е изпратен от наш зрител, вече са започнали да разчистват от рано сутринта този участък. Всъщност този участък се намира зад гърба ми и все още може да се видят следите, които са останали от строителството. Но повече за това кога ще се разчисти и защо се получи това, ще ни разкаже ръководителят на проекта господин Попов. Господин Попов, от колко време са тези строителни отпадъци или как по-скоро можем да ги наречем? Добро утро. Това са строителни остатъци. Всъщност те се намират тук сигурно в рамките на месец и половина в зимния период. Добре, а всъщност защо са тук на практика? Защо не са в някакво депо или на някакво друго обособено място, а са били изхвърлени в началото на тази Борова гора? Тук са изхвърлени, защото това е логистично най-лесното място след това да могат лесно да се изчистят, да се раздробят, след това да минат през инсталация за претрошаване и да се вложат където е необходимо. Да, но все пак тук са засипани дървета, така или иначе. Нямаше ли друг вариант, където да се изсипят някъде по-встрани в гората и защо всъщност се налага наистина да се изсипват? Ами наложи се такова изсипване да направим тук, защото при зимните периоди, за да излизат механизацията от обекта на главния път, трябва първо да бъде добре почистена, за да не създаваме предпоставки за пътно-транспортни произшествия. И тук беше най-удобното място. Не обърнахме достатъчно внимание, което беше необходимо и затова се получи тази ситуация. Има ли и други места, където по подобен начин се оставят тези строителни материали, така да ги наречем отпадъци? Такива места няма. Там, където ги оставяме на обекта, винаги са на места, където да могат да бъдат почистени и да не пречат. Добре, а какво се случи всъщност след подаването на сигнала? Имаше ли институции, които установиха контакт с вас? Разбира се, веднага на място дойдоха от районното Горско, от полицията, от АПИ. Съставиха необходимите протоколи, за да се извърши отстраняване на тези остатъци и ние в най-кратък срок ще ги изчистим, както виждате и зад мен. Веднага сме ангажирали наши екипи да започнем почистването и в най-кратък срок да го отстраним. За колко време ще изчезнат тези следи? Максимално бързо ще изчезне. Веднага почти. Дали са ни срок до края на седмицата, но ще се справим по-бързо. Добре, накрая все пак строителството продължава, ако не се лъжа, до края на тази година. Почти след това, когато махнете тези отпадъци, къде ще депонирате другите, които така или иначе ще се произвеждат от строителството на тази отсечка? Всичко, което се произведе като отпадък, всичко се извозва на определени депа, което може се рециклира, което не може остава на тези депа. А иначе след края на строителството на обекта, тук няма да останат никакви отпадъци. Всичко ще бъде изчистено и приведено във вида, в който сме го заварили преди да дойдем. Тоест, поемате ангажимент, че повече такива места няма да се... Разбира се.
Благодаря ви. Както видяхте, след подадения сигнал към БНТ, вече се работи по изчистването на това депо за отпадъци. Това е от нас, колеги. Благодаря ти, Теодоре. Уважаеми зрители, това беше отговора. Дали е задоволителен или не, вие сами може да прецените. Там било най-лесно да се сипе този отпадък. Сега вече ще бъде почистен. Имаме обещанието, че от тук нататък повече няма да правят така. Кратко прекъсване за реклама. Веднага след това отваряме образователната тема в предаването, свързане с това как учениците учат и ще учат тепърва. Здравейте отново, уважаеми зрители. Както вече ви казах, поставяме темата за това как учат децата в момента и какви са предложенията те първа. Затова и ви питаме на нашата Facebook страница днес. Успешно ли е според вас онлайн обучението заради пандемията? Да видим и гласовете ви до момента. Мнението ви 58 на 23. Повечето от вас смятат, че не е успешно това онлайн обучение. Поля Тичева пише, във времето, което живее на онлайн обучението е препоръчително. Живота на децата и учителите е ценен. А ако нямаше това обучение, какво щяха да правят децата? Трябва да свикваме с този начин на натрупване на знания. Живеем във век на комуникации и такова ще бъде обучението в бъдеще, искаме или не. И още едно мнение, може би имаме време да прочетем. Мирослава Ганчева, обучението зависи от учителите, вече казахме нейното мнение. Между другото, нека да видим отговора на първото мнение, което сега прочетох, защото се видя то, Ани Монева, Поля Тичева, да не реши нашата зрителка, че цензурираме това нейно мнение. Вие имате избор, казва Ани Монева, зазидете се и се пазете, аз искам свобода и живот и от медийни вируси, не ме е страх, като спреш телевизора, COVID изчезва. Деда можеше само с спирането на телевизора COVID да изчезне. Нашата зрителка може би е намерила такъв вариант. Ако така се чувства добре, нека да спре телевизора, защото пък ние продължаваме дискусията, считайки, че тази тема е важна и то за немалко хора. Както виждате, тук вече е директора на 119-то училище, Диан Стаматов. Здравейте, добро утро. Здравейте, добро утро. В разговора ще включим и Надежда Цикулова, която е родител и има мнение по въпроса. Ще говорим за предложението тук нататък. Как да се случат нещата. Господин Стаматов, националните външни оценявания в 4-ти и 10-ти клас, така или иначе до момента ще се проведат. При какви условия според вас трябва да се случи това? При доста непредвидени обстоятелства, каквито са всички дейности от началото на учебната година до сега. И от това, което показахте, се вижда субективният поглед по отношение на външното на провеждането на онлайн обучението. Именно външното оценяване е обективният поглед. То поставя на равни основи абсолютно всички, които се явяват в 4-ти и в 10-ти клас. И дългият дебат, който върви почти 2 месеца в общественото пространство, да има или да няма външно оценяване, всъщност накрая образователното министерство трябва да вземе своето крайно решение. За сега то е, че ще го има. Въпросът е при какви условия трябва. И според мен то трябва също, както вие казвате току-що, да го има, тъкмо за да измери обективно как е протекло външното оценяване. Ако миналата година беше за една година отложено или премахнато, то тази година трябва да го има. Естествено, при спазване на всички епидемични мерки, които са малко по-трудно. Известно, каква е логиката сега децата да не са в училище, за да не се събират, и то от един клас, а после да ги съберем от различни класове, за да ги изпитаме? До тогава има доста време. Веднага след пролетната ваканция е много разумно отново да започне ротационният принцип, който беше в ход преди около 15-ти на дни. И тази ротация е много важна да се случва, за да може присъственото обучение да даде своите резултати, каквито действително нещата са много по-различни. Каквото и да си говорим, онлайн обучението е заместващо временно, краткотрайно и не може да даде същите добри резултати, каквито едно присъствено обучение. Да включим в нашия разговор и Надежда Цикулова. Като родител, вашето мнение, важно ли е да има едно такова оценяване? Какво то ще покаже в този момент? Доброто
на вас и на вашите зрители. Благодаря за поканата. Аз очаквам от самото начало на пандемията, вече 13 месеца, най-после представителите на институциите, които се занимават с образование, и в това число попада и господин Стаматов, като ръководител на организацията, която представлява училищните директори, да предложат решения за децата. Не за системата, не за учебния материал, а решения, които да обслужват проблемите, с които децата се сблъскват. Това решение, което предвижда провеждане на изпити, вероятно обслужва системата и вероятно е полезно за нея. Но то не е полезно за децата и не решава нито един от проблемите, които те натрупаха през тези 13 месеца. Кои са основните проблеми? Как бихте ги обобщили? Ами много е трудно да ги обобщим, защото децата са различни и живеят в различни житейски социални ситуации и за съжаление се сблъскват с най-различни затруднения, свързани с тези различни ситуации. Да започнем от децата, които живеят в отдалечени райони или пък в крайна бедност, които нямат устройства и които през тези месеци на дистанционно обучение останаха извън образователния процес. Те имат едни проблеми. Други проблеми имат децата, които имат достъп до устройства и които имат възможност да се включат в образователния процес, но пък нямат възможност да получат подкрепа от своите родители, тъй като родителите бяха принудени да продължат да ходят на работа. Трети проблеми имат децата, като моите, например, които имаха устройства, имаха подкрепата на родителите си, но за съжаление бяха много дълго време крайно изолирани от своята нормална социална среда и това повлия върху начина, по който те се социализират, общуват помежду си, общуват с околния свят. Тогава вашият отговор на въпроса успешно ли е онлайн обучението, какво би било? Извинете, не чух въпроса ви добре. Отговор на нашия въпрос, който поставихме като мнение на зрителите, онлайн обучението успешно ли или не? Вашия какъв е? Аз бих казала, че за повечето деца това не е успешен план. Добре, след малко ще се върнем отново към вас, за да продължим разговора тук в студиото. Господин Стаматов, да, може би за системата е важно да се види успешно или не. То ще се види на изпит, когато се явят всички. Въпросът с мотивацията и подготвеността на учениците обаче, подготвени ли са изобщо за някакъв изпит в момента? Мислите ли? Подготовката за изпит в нашата страна е много специфична. Като че ли отиваме на нещо, кой знае колко значимо. Националното външно оценяване в 4-ти, в 10-ти клас не е толкова стресиращ фактор. Да, то е формат на изпит, но той показва, според мен, обективно и много други неща. Не е ценен само за системата, той е ценен за абсолютно всички ученици, защото именно по този начин може да се види кое може да се махне от учебниците, кое да се редактира в учебните програми. И това трябва да се направи точно в такива ситуации, в които не всички ученици са участвали активно в учебния процес. За да могат да се видят онези натрупани дефицити през тази цяла календарна година. Ще се види ли сега какво учебно съдържание да отпадне, например, за изпита след 7-ми клас и за матурата? Определено 7-ми и 12-ти клас, това са малко по-различни формати на изпити, които са определящи продължаването на образованието, докато 4-ти, 10-ти има точно измерителя за нивото на промяна на учебното съдържание и учебните програми. Точно заради това е и позицията ми, според която трябва да се проведе това външно оценяване. То не е против учениците, нито против мнението на много родители. А по-скоро е в подкрепа на промяната на всичко, което се реализира в училище. И трябва да добавим нещо много важно. То няма задължителен характер. Но аз ви питам пак за учениците, за които е важно и има оценъчен характер. Това са 7-класниците и това са 12-класниците. Трябва ли да отпада още учебен материал за тези изпити? Трябва да се редактира, трябва да се направи такова прецизиране на изпитния учебен материал, което да съответства на реалната ситуация, в която една година всички ученици са били в електронна среда. Това може да бъде направено от експертите и комисиите, които подготвят учебните програми в Образователното министерство, но другото, което е много важно, трябва да се оповести максимално скоро, може би веднага след пролетната ваканция, за да има едно стабилно време в рамките на оставащото до май месец за концентрирана подготовка. Мислите ли, че всички
ученици имаха равен достъп до образование. Ето и сега госпожа Цекулова каза, някои нямаха постоянно интернет, нямаха дори устройства. Равният достъп е наистина много труден, когато става въпрос за пандемия. Причините, които изреди госпожата, наистина са точно така, но това не означава, че трябва да спре образованието и да не се провеждат дейностите, които ги има. Да, една част от учениците нямат устройства, но другите, огромна част от учениците имат устройства и трябва да се съобразим с ситуацията, която е в момента. Но и другото, което тя поиска от вас и вече и в другата ви роля, е решение за децата, не просто за системата. Какво бихте предложили за децата? Какво предлагате? Ето сега, други ден, по-други ден, да се върнат ли в клас? Това ще стане най-вероятно още днес, ясно. Здравното министерство е това, което ще вземе крайното свое решение, както до сега го е правил през изминалите 3 месеца. Според мен, на 1 и 2 април трябва да има дистанционен учебен процес. На 5 април трябва да продължи отново дистанционният учебен процес за 12-ти клас, тъй като те на 5, 6 и 7 имат учебен процес. Ваканцията за останалите ученици в ход от 5 до 12 април трябва да си бъде реалност. Силно се надявам, че от 12 април ще има връщане на целия начален етап, както и ротация на учениците от 5 до 12 клас. Може би единствената по-различна промяна, която трябва да се въведе, е тази ротация да бъде не за 2 седмици, а да бъде за по-кратък интервал от време, около 5 дни, за да може да се завъртят малко по-бързо всички ученици. Госпожо Цекулова, това, което се предлага сега, вие как гледате на него, отново под някакъв график, но присъствено все пак. Аз продължавам да твърдя, че решенията, които се предлагат, се взимат ангро и се опитват с един аршин да се мерят всички деца. За някои деца това ще сработи, за други няма да сработи. Моето най-голямо дете, например, през последните 13 календарни месеца е било присъствено на училище 7 седмици. Искам господин Стаматов да се опита да си представи, не знам той дали преподава на ученици и дали скоро е виждал ученици в прогимназиален етап, но да се опита да си представи как едно такова дете, да кажем, в месец април се подготвя концентрирано за изпит в 7-ми клас. Това ще могат да ме разберат само родителите на ученици в 6, 7, 8 клас, показвам. Вероятно решенията ще са такива, каквито ги предлагат в момента. Те обаче очевидно нямат епидемиологична логика, тъй като ние в момента сме в по-тежка епидемиологична ситуация, отколкото бяхме, когато прибрахме децата от дома. Нямат за мен поне и логика от гледна точка на интереса на децата, тъй като, пак казвам, те не срещат проблемите на децата, а срещат проблемите на системата. Просто ние, родителите, отново ще бъдем изправени пред ситуацията да помогнем на децата си да преминат през тези решения. Въпросът е какво правим с тези деца, които по една или друга причина не могат да бъдат достатъчно добре подкрепени. Те не са малки. Твърде голям компромис ли беше направен с образованието, господин Стаматов? Компромисът, който бе реализиран чрез дистанционното обучение, според мен беше разумният и правилният. В противен случай трябваше да имаме липса на образование, което мисля, че нито една страна не може да си го позволи. Това, което се отчита и в момента в резултат на дистанционното обучение и липсата на неравенства, всъщност една голяма част от учениците изобщо, не само у нас, но и в Европа, нямат добър равен достъп до образование и от тук невъзможност да достигнат своята грамотност. Така че дистанционното обучение е единственият възможен вариант. Но трябва ли да се вземат отново решения по-скоро на локален принцип, да се преценява училище за училище, област за област, а не на национално ниво? Когато показвате всеки ден по няколко пъти червената карта на страната, локалното решение някак си е много трудно. Едва ли има директор на училище, което би могъл да вземе конкретно решение, когато наистина абсолютно цялата епидемиологична обстановка в страната е почти еднаква. Именно поради тази причина затварянето в момента по този начин беше разумният и правилен ход. От тук нататък, ако започне да намалява тренда на
позитивно регистрираните, вероятно да, това ще бъде правилният начин, но за съжаление нещата не са такива в момента. Как се наваксват образователните дефицити и всичко, което е пропуснато тази година? Включително и ето, както каза и един родител, как се подготвят деца изобщо да се явят на изпит, не само да се явят, ами наистина с някакви знания. Изпитите и подготовката им за 7 и за 12 клас винаги в нашата страна е била много по-различна и много по-специфична. Наблюденията, които имаме от миналата година, показват доста противоположни така насочености. Въпреки всичко, миналата година резултатите в 7 и 12 клас за много ученици бяха много по-високи. Средно претеглено, много по-високи. Вероятно, трудно се учи в тази обстановка, много по-различно. Права е госпожата, че трудно може да се влезе в ролята на един ученик, който учи толкова дълго време в дистанционна среда, но всички сме в тази ситуация. Само ви моля за последно изречение. Вървим ли към удължаване още на учебната година или за по-ранно, по-рано започване на следващата, за да се компенсира ненаученото? И сега учебната година е удължена до края на месец юни. Вероятно ще има необходимост от наваксване в летните месеци. Вероятно ще има необходимост от наваксване в началото на септември. Но това не означава в никакъв случай по-ранно започване на учебната година. По традиция тя започва на 15 септември и най-вероятно и сега ще започне, но с наваксване преди това малко. Госпожо Цекулова, последно изречение от вас, притесненията на един родител. Следното изречение от мен ще бъде свързано с последните думи на господин Стаматов. Искам да ви кажа, че след като децата ми, по-голямото дете, си стоява вкъщи в продължение на една година, айде да кажем половин, взимайки тази учебна година, стоях пред компютър в продължение на 5 месеца, аз няма да пожертвам нито един летен негов ден, за да наваксва учебен материал. И ще поема тази отговорност на гърба си. Добре. Благодаря ви. Очевидно тежки решения предстоят и в образователната сфера, и като за родители в социалната, можем да кажем, защото за много родители това си беше изпитание и е изпитание. Очакваме отговорите, господин Стаматов, и в днешния ден, както казахте. Дали ще се продължава и как. Очакваме точно това днес. Добре. Благодаря ви. Останете с нас след малко. Важната тема, свързана с данъчните декларации. Какви доходи са включени за първи път в данъчните декларации и каква отстъпка ползват подалите онлайн формуляри до 31 март? Безопасността на ваксините и проучванията за страничните ефекти. Какво показва анализът на Европейската агенция по лекарствата? В ход е данъчната кампания. Важното, което трябва да знаем, сега отговорителя на НАП, Росен Бъчваров. Добро утро! Добро утро! Нека да започнем с това. Повече ли хора се възползват от възможността по интернет да си изпратят данъчната декларация? По интернет идват над 90% от данъчните декларации, дори от граждани, дори от физически лица. И това, разбира се, беше силно повлияно от COVID-пандемията миналата година. Тази година няма изключение, подобна е картината. Преобладаващата част от формулярите, дори над 95%, идват по електронен път и в момента. Но останало е възможността, ако някой иска и на гише, на хартия, може да го направи. Да, съществува тази възможност, въпреки че много по-удобно, много по-лесно, изпестявайки време и пари, е използването на безплатния персонален идентификационен код, който може да се вземе от всеки един офис на НАП. И не само за подаването на тази годишната данъчна декларация, но за още над 100 електронни услуги. Служебните бележки категорично в историята ли са? Знаем, че преди трябваше да ги събираме, да ги имаме чисто физически. Да, вече не се налага подаване на служебни бележки в над 90% от случаите. А най-често срещаните служебни бележки от работодатели за заплата и за хонорари или граждански договори отдавна вече са в историята и те не трябва да се прилагат към данъчната декларация. Нещо повече, така наречените телкови решения, декларациите от другия родител за ползването на данъчни облекчения за деца също вече не се прилагат към данъчната декларация. Всяка предварително попълнена данъчна декларация може да бъде информацията в нея променена, коригирана, изтривана, нали така? Чисто технически обяснете на хората, които до момента не са го правили.
Точно така. Предварително попълнената декларация представлява една, така най-общо казано, оценка предварителна. А тя не е нито задължителна, нито се счита, важно да уточним, нито се счита за подадена, ако някой не направи нещо с нея. А така или иначе човек трябва да отвори декларацията, да зареди наличните данни, да ги прегледа, ако сметне, че са коректни, да ги потвърди и да подаде декларацията. Ако не са обаче, те могат да бъдат коригирани, може да бъдат добавена липсваща информация и всякакви промени и изменения са допустими. Работодателите, изобщо всички, които са наемали на някакъв договор хората през тази година, трябва да подават естествено и коректно данните към НАП служебно, за да може да се попълня тази декларация. Но ако работодател не го прави, не декларира тези доходи, не го направи по коректния начин, има ли предвидени санкции? Да, има предвидени санкции, то доста сериозни, то достигайки до 250 лева за един запис, но това с предварително попълнените декларации и данните подавани от счетоводителите вече се случва за втора поредна година, така че относително много нисък е дела на некоректно подадените записи от работодатели. Така или иначе, ако по една или друга причина липсват данните, гражданина може да ги добави и съответно да сигнализира в НАП, че не са подадени или не са подадени коректно. Новия момент в декларациите тази година е за продажбите в интернет. Какво трябва да се види, какво трябва да се прецени в тази посока? Да, тази година така наречените продажби в интернет или данни за получени суми от наложени платежи се предварително попълват данъчните декларации и те могат да се окажат в три приложения. Това е приложение 2, където обичайно наличните търговци декларират и там се плаща 15% на недействителен данък. Приложение 3, където обичайно се декларират хонорарите, например. И приложение 5, където обичайно се посочва продажбата на различни видове имущество. Данните в тези предварително попълнени приложения са на база на информация от наложени платежи и човек трябва да направи простата преценка дали става дума за търговия, дали става дума за покупка на вещ с цел тя да бъде препродадена, дали, наобщо казано, човек се занимава системно, по занятие, с цел да печели от тази дейност или просто е продал личните си вещи, които не се облагат с данък и не води до подаване изобщо на данъчна декларация. Ако говорим за втория случай, за продажба на лични вещи, което е освободено от облагане, тогава тази информация спокойно и безпроблемно може да бъде премахната от данъчната декларация. Но когато става дума за системни продажби, за стотици вещи, за занятие, търговия, за покупко-продажба на вещите, то тогава правилното приложение, приложение 2 и заплащането на 15% данък върху доходите. С други думи казано, ако видим, че сме си продали колелото, фотоапарата, но се е случило само веднъж, просто трябва тази информация, тя не ни касае по никакъв начин и не декларираме. Точно така, и дори да не е само веднъж, продажбата на лични вещи е освободена и от деклариране, и от плащане на данък. И друг нов момент са данните за продажби на автомобили, които са били собственост на декларатора по-малко от година. Какво трябва да знаем за това? Да, има индикация в данъчната декларация. Ако сте продали някакъв вид моторно превозно средство и то е било собственост ваша по-малко от 12 месеца, декларацията просто обръща внимание, че този доход може да подлежи на облагане. За да има обаче облагане, трябва да има положителна разлика. Т.е. продажната цена на колата трябва да е била по-висока от покупната и да е била собственост по-малко от 12 месеца. Така че това е едно допълнително улеснение. Като цяло всички иновации, всички нововведения в данъчната декларация са именно с идеята да се улесни доброволното спазване на закона. Т.е. да се направи плащането на данъци, ако не е приятно, то по-лесно. Сроковете за това отново да ги кажем, края на април ли изтича той? Срока изтича на 5 май крайния тази година поради великденските празници. Друг важен срок е утре, 31 януари, когато е крайния срок с ползване на 5% отстъпка. При подаване на декларацията по електронен път, плащане на данъка до края на работния ден утре и респективно важно условие да няма стари неплатени задължения. Като казахме отстъпките, да кажем и глобите. Ако не си подадем данъчна декларация, какво ни касае? Глобата е до 500 лева за неподадена декларация.
декларация и до 1000 за деклариране на неверни данни, но това, което виждаме, особено с предварително попълнените декларации, е един относително много малък дял на хора, които допускат нарушения. До момента в тази данъчна кампания има ли нещо любопитно, което може да споделите с нас? Обикновено приличат така вниманието, големи суми, когато са декларирани. Има ли някакви рекорди? Не бих казал, че това е приоритетен интерес от страна на Националната агенция за приходите. Данъчната кампания следва естествения си ход. Има хора с високи доходи, това не е изключение, това е дългогодишна традиция, но не задълбаваме в тези детайли от последните няколко години. Финал на нашия разговор, моля ви и за кратък коментар относно подкрепата на бизнеса с оборотен капитал като антикризисна мярка, която се администрира от НАП. Колко фирми поискаха такава подкрепа и я получиха? Да, към момента вече върви втората фаза на това подпомагане. Над 75 милиона са разплатени от Националната агенция за приходите. Продължава програмата и ще продължи с компенсации на бизнесите, които са засегнати от течащите в момента противоепидемични мерки. Така че да, продължаваме. Всъщност колегите се занимават с този въпрос буквално всеки ден, много често и всяка нощ. Това коства извънредни усилия, но до момента над 75 милиона са получили под формата на подкрепа българския бизнес от Националната агенция за приходите. Всъщност да припомня на нашите зрители, че именно работодатели и бизнеса всъщност да поиска такава мярка през СНАП, за да бъде по-бързо получавана помощта. Колко са отказите в този смисъл? На какво се дължат тези откази? Отказите са в диапазона около 8% към момента. Не изненадващо, обичайно е така. Отказите се дължат на две големи причини, че са кандидатствали бизнеси, които не са били засегнати от противоепидемичните мерки. Например, търговски обекти, които не са били затворени и които едновременно с това не са се намирали на територията на големите търговски центрове. И втората голяма категория, това са бизнеси, чиято икономическа дейност или код на икономическата дейност просто не попада сред тези, които са определени като годни за подпомагане. Но това обичайното състояние по информация на колегите от оперативната програма в повечето такива програми. Така че все пак една значителна част от бизнеса е подпомогнат и това става с разбирането на целия екип на НАП, че подкрепата е важна и не просто подкрепата, но бързо изплатената подкрепа, защото кризата се случва сега. Благодаря ви за това включване. Росен Бачваров, комуникационен директор на НАП, с важното, което трябва да знаем за данъчните декларации, а и както разбрахте и за администрирането на тази антикризисна мярка за бизнеса, която преминава през НАП. Заради усложняващата се ситуация с заболелите от COVID-19 в Пловдив, медицинският щаб в града взе решение болничните легла да се увеличат с още 161, като от тях 13 са за интензивно лечение. В момента в Пловдив са хоспитализирани над 930 души. Каква е ситуацията в общинската болница Свети Мина? Ще ни каже сега Мариела Хубинова. Добро утро! Добро утро. Статистиката за последните 24 часа показва, че в Пловдив и областта 391 души са установени с коронавирусна инфекция. Една част от тях, разбира се, са потърсили лекарска помощ. Тук в общинската болница Свети Мина двама са новите пациенти, които са настанени тази нощ в отделението. Но каква е ситуацията и как е преминала нощта? Аз сега веднага ще попитам доктор Мария Татарова. Добро утро. Добро утро и на вас. Нощта е преминала спокойно. Както казахте, двама пациенти са новоприети, които към момента са в добро общо състояние. Като цяло, колко са заетите ви легла в момента? 33 към този момент. Професор Петър Петров също е при нас, управител на лечебното заведение. Добро утро, професоре. С какви темпове върви запълването на леглата тук при вас в общинската болница? Добро утро. За съжаление, темпът на запълване на леглата никак не е бавен. Ако от 30 легла, които имахме останали в началото на новата година, варираха между 2 и 5 пациенти, за януари месец, за февруари се повишиха около 10 пациенти и от началото на третата вълна рязко скочиха на 30-35 пациенти, което принуди разкриването на допълнителни още 30 легла.
Така, с това последно разкриване на нови легла от вчера, при вас тук ще бъдат ли отворени места за пациенти? При нас, тъй като на предходното разкриване, предшестващо третата вълна, разкрихме над 30% от капацитета си. За сега щабът реши, че това е достатъчно и остават така до, към този темп на заболеваемост. Ако се дигне заболеваемостта, не е изключено да ни бъде наредено да дигаме допълнително леглата. Така, какви са вашите пациенти? Знаем, че тук помощ търсят много хора от съседните по-малки общини. Да, така е. От цялата Пловдивска област. Не за съжаление, просто ние сме лечебно заведение, не можем да отказваме. Има пациенти и от други области, често се обръщат към нас. Скоро имахме пациенти от Хасковска област, идвали са много и от Пазарджик, от Стара Загора. Имаме от Сливен пациент в момента. Така че ние сме лечебно заведение, което е длъжно да оказва медицинска помощ на всеки, който почука на вратата ни, няма как да върнем. Напротив, за нас е гордост, че помагаме на хора от цялата страна. Така, доктор Татарова, кажете ни, имате ли настанени при вас деца или родители с деца и как боледуват децата, ако имате наблюдение? В нашето отделение приемаме само възрастни пациенти, но статистиката сочи, че все повече деца заболяват и търсят помощ в педиатричните отделения. При нас нямаме деца все още. Така, ако дойде пък родител с дете, по принцип със спешната линейка, ги пренасочвате към други лечебни заведения, така ли? Ние също имаме педиатрия. Препоръчвам им да се обърнат към педиатър. Добре, благодаря ви. Професор Петров, съвсем скоро в болницата вече беше изградена и новата кислородна инсталация. Предполагам, че вече всичко е наред и по този начин може да оказвате пълноценно грижи на всички, които потърсят помощ тук. Да, точно така. Благодарение на щедри дарители успяхме да финансираме цялостното изграждане на нова кислородна инсталация с 137 поста. Буквално всяко едно легло в болницата има вече кислороден пост с ротаметър до него. Така че едно от най-големите опасения, което имахме в предходната втора вълна, че ще трябва да избираме на кой пациент да дадем кислород, на кой да не дадем. А сме имали случаи, когато сме са си въртяли буквално на крайника пациентите си опредали не на друг. Това опасение вече отпада. Нека се чувстваме по-спокойно, по-сигурни и по-добре оборудване по отношение на нашите пациенти. Благодаря ви много за този разговор. Все пак надяваме се, че като цяло пациентите ще започнат да намаляват в следващите дни, но пък ако се наложи да потърсят помощ, както стана ясно от нашия разговор, тук в Общинската болница лекарите са готови винаги да помогнат. Благодаря ти. Да, надяваме се, че ще бъдат намалени и като натиск към здравните заведения, разбира се, и като хора, които тежко прекарват COVID-19. Този разговор, между другото, ни предстои в минутите след новините в 8. Ще говорим за ваксините, за тяхната безопасност. Така че останете с нас. А сега Юлия Наева с важното от този час. Здравейте отново, уважаеми зрители. Много нисък дял на странични ефекти от всички ваксини срещу коронавирус. Това обяви Европейската агенция по лекарствата. Колко нисък всъщност е този процент и изобщо за ефектът от ваксините ще говорим в следващите минути. Тук са професор Радостина Александрова, вирусолог, с който неведнъж сме коментирали темата. Здравейте, добре сте дошли отново. И Момчил Баев, доктор по социална медицина. Добро утро и на вас. Добро утро. Да започнем там, кои са най-честите странични ефекти. И докато коментираме всичко това, да кажа, че нашите зрители ще виждат и унагледени данните за това изследване на Европейската агенция по лекарствата. Господин Баев. Разбира се, най-често срещаните странични ефекти са свързани с чувствителност на мястото на обождане, повишена температура, евентуално след апликацията, болки в мускулите, ставите, обща отпадналост или дискомфорт, които са симптоми подобни на грипа и на самото заболяване COVID, но те отчумяват в рамките на, знаете, 24-48 часа. Виждаме процентите на отделните ваксини за всички декларирани и нежелани реакции след ваксиниране. Но, професор Александрова, това са реакциите веднага след поставяне на ваксината. Да, точно така. Притеснителното всъщност е за по-дългосрочните такива. Кога биха могли и какви биха могли да бъдат те?
Ами, по принцип, значи, ако погледнем в случая РНК ваксините от една страна на Moderna и на Pfizer BioNTech, и от друга страна това е ваксината на AstraZeneca, единствената аденовирусна ваксина, с която до момента сме работили, виждаме, че те имат изключително сходен профил на безопасност, доста висок. Значи това, което може би ги отличава, това е, че при РНК ваксините, да речем, бяха описани някои, макар и много редки анафилактични реакции, които вероятно се дължат на полиетилен гликола, който те съдържат в носителя от наночастици, с който навлизат в клетките. А пък при AstraZeneca, всъщност това, което излезе през така последните седмици, което стана причина и приложението и да бъде временно преустановено в повече от 10 държави, бяха така наречените тромботични, тромболични явления. Аз не смятам, че ни чака някаква невероятна драма в бъдеще. И тук веднага искам да кажа, че независимо колко много хората се притесняват от това, че ваксините са се появили прекалено бързо, че са изследвани за прекалено кратък период от време, всъщност истината е, че по време на клиничните проучвания, които по принцип включват в най-добрия случай десетки хиляди доброволци, и всъщност при ваксините срещу COVID, броят на включените доброволци е бил много по-голям, отколкото при други сходни проучвания, а просто в тях няма как да излязат редките явления. Нали, имаме данни за тези, които са чести, най-чести, чести, някои редки, но ако дадена нежелана реакция се среща при по-малко от 1 на 3000 на 5000 човека, просто няма как да бъдат установени в клиничните проучвания. Виждате, че тук има реакции, които се срещат на стотици хиляди, дори на милион души. Господин Баев, така ли? Прибързано ли бяха пуснати тези ваксини, просто защото ситуацията го налагаше? Ваксините не бяха в никакъв случай пуснати прибързано. Аз не спирам да чета това, което се случва в интернет, в социалните мрежи и какви са разбиранията на хората. Продължавам да срещам твърдение, че тези ваксини са били разработени за няколко месеца и са пуснати на пазара без да са достатъчно изследвани. Ние няма да се уморим да казваме, че това не е така. И да напомня на всички, които ни гледат, че генома на вируса беше разчетен още през януари 2020 година, в самото начало на епидемията. Тоест, това, че гражданите не знаят какъв е процесът, не означава, че учените не знаят как се разкодира този вирус и как се произвеждат ваксините. Ние имаме десетилетно дълъг опит в производство на различни ваксини и тази е поредната, която човечеството произвежда. Основната разлика в тези ваксини за COVID-19 и другите ваксини, които науката е произвеждала, е в няколко следни неща. Първо, тези ваксини получиха всички необходими финансови и други ресурси за тяхното производство, което не се е случвало никога в историята на производството на ваксини. И целият научен ресурс беше въвлечен в този процес. Тоест, ваксините не са излязли прибързано или твърде бързо, а те са просто получили повече внимание, отколкото всеки друг подобен процес е получавал. Да, и нашите зрители това виждат етапите на разработване и одобрение на ваксините всъщност. Допълня, че да речем РНК ваксините, те се прилагат не само в опити да се помогне при други инфекциозни заболявания, но също и при ракови заболявания. Така че върху тях наистина се работи повече от 2 десетилетия и опитът е с може би стотици хиляди доброволци, включени в различни клинични проучвания срещу различни заболявания. Що се отнася до вектор-базираните ваксини, те също имат много сериозна предистория и дори първата ваксина, първите две ваксини срещу ебола, които бяха одобрени от Световната здравна организация пред 2019 и 2020 година, също включват такива вирусни вектори. Така че в никакъв случай не е прибързано. Но като казахте за РНК ваксините, всъщност сега тази срещу COVID-19 е само първата стъпка и за други болести, така ли да разбирам? Да се разработва този механизъм? Разбира се, работи се върху РНК ваксини срещу много заболявания, в това число и ракови заболявания. Нещо повече, РНК, по принцип молекулата РНК може да се използва не само като ваксина за профилактика, но тя може да се използва също и за лечение. Правят се такива структури, РНК структури, които всъщност кодират моноклонални антитела. Така че тя има изключително така голям потенциал. И между другото, още преди да дойде пандемията, за научния свят беше ясно, че ако се случи нещо такова, в каквото ние се намираме вече една година, РНК ваксините ще бъдат тези, които ще ни помогнат веднага, както и се случи, тъй като самата технология изисква много по-малко време за тяхното производство. Това също много помогна да се съкрати периода на създаването им.
да се върнем на темата за безопасността, защото тя е основна. Докато нашите зрители виждат и другата графика, която сте ни подготвили господин Баев, за наблюдението на безопасността на ваксините, да преминем през всичко това. Какво се прави от лабораторията, докато стигне в спринцовката? Всяко едно клинично проучване преминава през много дълъг етап. Аз ви казах, че проучването на тези ваксини беше експедирано не защото се направи компромис с качество или с някои от стъпките му, защото част от фазите се движиха паралелно. Всяко едно проучване започва с предклиничните му изследвания. След това имаме клинични тестове, такива, които се правят само в лаборатория или така наречената инвитро процедура, която тества активността на съответната субстанция в епроветка, най-общо казано. И след това чак се преминава на тестване върху живи организми или инвиво диагностика. Това са вече мишки или други лабораторни животни, които се ползват за тези цели. След като е установена първата безопасност на този продукт в първа фаза на проучване, чак тогава може да се премине към втора фаза, когато съответното лекарство или ваксина се изследва върху много малък брой доброволци, здрави доброволци, които приемат ваксината. Това преминава в три етапа. На следващия етап броят на доброволците, които участват в изследването, се увеличава до няколко стотин или хиляди. А в третия си етап това проучване, както виждате и на графиката, вече обхваща хиляди, понякога и десетки хиляди доброволци, както беше и с ваксините за COVID-19. Както и професор Александрова казва, много голям брой пациенти бяха включени в третата фаза на проучване. Това са трите основни клинични фази, през които минава ваксината. Чисто четвъртата... времево, колко трае до тази трета фаза, която е много важна? Колко беше за тези ваксини? Колко време? За тези ваксини виждате, че те излязоха още в края на 2020 година, т.е. са отнели няколко месеца, но държа дебело да подчертая, че периода за разработка на лекарство или ваксина зависи от наличните ресурси, защото когато компания Хикс реши да произведе такова, минава през много дълги, тежки и бавни процедури, свързани първо с намиране на терен за тестване на своите продукти, с намиране на доброволци, което е много трудно и често пъти то забавя клиничните проучвания. И трето, обикновено средствата, които се използват за провеждане на тези клинични проучвания, се търсят и набавят фаза след фаза и съответно те вървят една след друга. Сега при COVID, имаше такова финансиране. Само да завърша това, да. При COVID това беше разликата, че финансирането беше ясно и налично много преди да се стигне до трета фаза, така че нямаше никакви спирки това да се случи бързо. И четвъртата и петата, които са важни, оценката и решението, разбира се, да. И производството след това. Само, че продължава да се напипва, ако мога така да се изразя, точната технология. Една доза ли да бъдат, две дози ли да бъдат, кога да се сложи точно втората доза? Да, Ема също така признава в последните документи, които излязоха във връзка с безопасността на ваксините, че има отговори, чието така все още не знаем тяхното съдържание. Една от тях е наистина как да бъдат разпределени във времето, дали хората, които вече са се срещали с този вирус и са боледували, имат нужда само от една доза или от две дози. Аз мисля, че това е въпрос, който все пак наистина изисква малко по-дълго разглеждане във времето. Видяхме какво се случи с AstraZeneca. Там клиничните проучвания в крайна сметка показаха и те бяха публикувани в списание Lancet, че когато ваксината се приложи в дози 12 седмици или повече, ефектът е много по-добър в сравнение с това, ако се приложи 6 седмици или по-малко от 6 седмици. И между другото, именно в тази постмаркетингова фаза, когато вече който и да е медицински продукт, не само ваксината срещу COVID, се срещна с милиони потребители, всеки един от които има своите индивидуални особености, генетични, имунологични, здравословно състояние и така нататък, тогава всъщност могат да излязат неща, които е нямало как да бъдат преди това оценени по съвсем обективни причини. И това е при всеки медицински продукт. Просто в момента ние сме фокусирани всички по обясними причини върху COVID-19 и ваксините срещу него, но тук няма нищо ново. Но и казусите, които заслужават коментар, се увеличават. Например, сега много от нашите зрители питат, сложили са си една доза ваксина, да.
Междувременно са се разболели, изкарали са COVID, да се слагат ли изобщо втора доза, след като веднъж са имали ваксина, някакви антитела, най-вероятно тя започна да произвежда, втори път са прекарали самия вирус и природно, така да се каже, също са изградили някакъв имунитет. Да, тук стигаме до любимия въпрос на всички, дали естествената инфекция или съответно имунитета с ваксина. А така, когато са и двете в Когато са и двете, често казано, има много въпроси, на които не знаем отговора. Американският център за контрол на заболяванията във всички случаи съветва, когато се стигне до вече проява на заразяване и на клиника, просто трябва да се изчака във всички случаи да учуми заболяването и да бъдат изпълнени всички критерии за това да бъде освободен съответния човек от карантина. Иначе знаете, че при преболедувалите, които вече са се срещали с вируса, отново Американският център за контрол на заболяванията препоръчва поне 3 месеца да са минали след това, а пък някои немски лекари препоръчват до 6 месеца. Но да се сложи втората доза. Даже наскоро, съвсем наскоро, излезе публикация в Lancet, която обхвана 4,6, това е към 70% от населението на Дания, на които са направени повече от 10,6 милиона PCR теста миналата година, през по време на първата фаза, през пролета и съответно октомври-декември. Целта е била да се види дали имунитетът, създаден през първата фаза, предпазва хората през втората. Резултатите показват, че при хората, които са под 65 години, защитата е била някъде до 80%, но при хората над 65 години тя рязко намалява, така че там се препоръчва категорично такава втора доза и това трябва да се има предвид. Господин Баев, вярно ли е твърдението, че всяка следваща ваксина е по-добра? Ние в момента се възползваме от първите, които излязоха на пазара, но сега те продължават и нови и новите. По-добри ли са? В никакъв случай не бих казал такова нещо. Ние имаме толкова добри ваксини, които са произведени и в исторически план, и това, че са стари като време или технология, не ги прави по-малко ефективни. Знаете, някои от големите ни и така и важни за човечеството ваксини са отлични и работят и до ден днешен. Аз вярвам, че научно-изследователската работа, разбира се, е процес в развитие и всеки може да се учи от тези преди него. Възможно е да се подобряват различни неща, но за тези ваксини, да, не бих казал. За някои хора в момента да кажат, аз сега няма да се вакцинирам все още, за да видя какви още ваксини ще изгледат. Те може би ще са по-безопасни, по-добри, с повече имунитет. Има ли такова нещо? Честно казано, аз не препоръчвам такова изчакване. Първо, защото е много трудно да се съпоставят отделните ваксини. Виждате, че клиничните проучвания са правени по различно време, на различни места, дори различни щамове. И въобще те са различни, така или иначе. Всички ваксини, които в момента към момента са одобрени, отговарят на много високи изисквания за качество, за безопасност и за ефективност. А в момента това е нашият единствен полезен ход – ваксините. Така че ние просто нямаме време да изчакваме, защото в момента наистина голямото състезание между вакцинациите и създаването на имунитет с него и съответно циркулацията на вируса, който виждате, че се изменя, приспособява се към нови възрастови групи. Така че това е един проблем, с който ние трябва да имаме предвид. Между другото, една от последните статии в Nature разглежда точно въпроса с това какво се случва с колективният имунитет, защото се оказва, че постигането му може би няма да е чак толкова лесно. Не, че е невъзможно. Не, ние ще го изградим. Но кои са всъщност основните причини, къде те виждат препъни камъка? Значи, на първо място това, че не може да се осъществи вакцинацията толкова бързо и мащабно, колкото ни се иска, и това е в цял свят. Тя е много неравномерна. Дори в отделните щати, в САЩ е неравномерна. Израел, например, вакцинира повече от половината си население още в средата на март, но пък в съседните страни е по-малко, може би от 1%. Друга причина е това, че все още не знаем дали тези ваксини предотвратяват предаването на вируса, въпреки че имат данни, че могат да се справят с това, но все още не е потвърдено категорично. Все още нямаме налични ваксини срещу деца и юноши над 16 години на Pfizer, но тук нататък вече ваксините разработват, т.е. проучват тези ваксини. А, например, в САЩ 24% от населението е под 18 години. И новите варианти. Така че просто нямаме време действително и трябва много така да действаме решително в това много отношение. Много въпросите не са ли твърде много, пък отговорите е твърде малко и това не подхранва ли страховете на хората и този баланс между риска и ползата? Мисля, че страховете на хората се подхранват не толкова от въпросите, които науката има и поставя, а се подхранват от страхове, които се
така разпалват от некомпетентно говорене по темата. Появиха се твърде много говорители, псевдоексперти. Знаете, социалните мрежи се превърнаха в инкубатор на фалшиви новини. Тези места са причината да се разпалват страховете на хората. И аз няма да спра да казвам, че фалшивите новини намират толкова добра почва у нас, защото те се свързват с емоциите и страховете на хората. Но това са фундаментални въпроси, основни въпроси, които и сега поставихме, все още не са ясни. Но вижте, хората, това е факт. Тях... Няма как да бъдат произведени милиарди ваксини толкова бързо. Това е едно много специфично производство. Всяка една ваксина преминава през един изключително сериозен качествен контрол. А така че просто няма как технически да бъдат. Видяхте, че при децата няма как да бъдат направени клинични проучвания, преди да сме сигурни, че при останалите възрастови групи всичко е окей. Така че няма как да се договорим на науката, така. Да, разбира се. Затова ви изпратих тези графики, които показвате, и изготвихме с екипа на наука в кризата, за да покажем на хората, че тези ваксини са стигнали на пазара по абсолютно същата процедура, по която са стигнали всички останали ваксини и лекарствени продукти за хуманна употреба. Няма никакъв компромис. Има различни институции, които следят за всичко. Има много институции. Вие виждате на една от графиките. Това са професионалисти в системата на здравеопазване, регулаторните органи и самите пациенти, които докладват някакви странични реакции. Така че процесът на тези ваксини се провежда така, както за всички други лекарствени продукти. На финала на нашия разговор ще поставя една тема, която ще отключа, за да коментираме друг път, може би, в нашето студио, но повдига въпроси това използване на плацебо групите, т.е. хората, които нямат, не ползват истинската ваксина. Тук въпросът е те доколко са защитени и трябва ли да бъдат дълго време в заблуждение, че са с ваксина и прочее. Вашия коментар. Ами винаги има такава група, просто това е при всеки един медицински продукт, просто за да може да има обективно, даже те са много често двустранно заслепени, така че нито екипа, нито съответния доброволец знае в коя група и дали наистина приема медицинския продукт. Но в момента, в който се докаже, че продуктът е ефективен и безопасен, съответно по абсолютно етични причини, такива клинични проучвания не веднъж са били прекратявани, за да може и групата плацебо да се възползва от съответния продукт. Последно изречение от вас. Надявам се да се вслушваме повече в науката и в разума и на по-малко емоции в една тежка политическа обстановка, която застрашава контрола над епидемията, и да бъдем малко по-умерени в говоренето. Благодаря ви много. Ще ви очакам отново в нашето предаване за такъв коментар. Така слагаме точка на днешното предаване. Останете с новините. Юлия Наева. До утре, 5 минути преди 6.